Сега, скъпи приятели, се намирам пред входа на Лъженската пещера, или по-известна като пещера Мандрата. Тази пещера е дълга около 600 метра. Всъщност дължината й е 530 метра и вътре протича подземна река, може да се чува. Ще ви я покажа. Но сега е време да влизаме вътре. В пещерата се стича вода. Вижте. Ето в тази галерия е подземната река. Ще ви я покажа. Сега, скъпи приятели, влизам в пещерата. Вътре е хладно. Огромно е. Задължително, ако идвате тук, трябва да си носите силен фенер. Сега, скъпи приятели, ще ви покажа, че в тавана има множество големи сталактити, големи понад 40 см. Нищо не се чува. Сега ще разгледаме пещерата. Ето там има зарината галерия, която се вижда лека светлина, значи има вход. И сега да вляза да разгледам речната галерия, която е тази среща. Е тази врата. Вижте. Ако идвате в тази пещера, задължително си носете силен фенер, защото е огромна. Доста е влажно. Вижте тавана колко образования има, които са мокри и се образуват. Но сега речната галерия. Вътре има доста пара и кал. Доста пара от чашата и капищата вода. Сега ще дадем да разгледаме
Но не знам дали се вижда кой има много матло. Вижте какъв стълб. Има този поне на 4 метра висок. Може и да се образуват пещерни ферми, ако имате пистолет и крадете. Вижте, също пещерни бисе. Скачай. Сега, скъпи приятели, стигнахме колониите на прилепите, вижте горе. Галерията свършва там, там е извора, тук е реката, която е дълго. Изчаквайте към дупката. Приятели, вижте какви сталактити има в тавана. Вижте на нас, приятели, какви сталактити има. Вие са на тебе няколко голяма. Сега продължавам да разгледам пещерата, коя е дясната галерия. Вижте много. Да. Сега сте приятели, излязах от речната галерия и хванах едно разклонение по главната. И качих се тук горе и вижте насам има една голяма галерия, която е основната галерия на пещерата. Речната беше лявата галерия, която свършва се след тястото. Сега ще ви хвърля, вижте, високо е. Поне 30 метра е височината на пещерата. Ето тук да ви покажа. Има едно като извлече, но да, малко извлече, което където тази дупка избира и се стича ето тук. И отдолу прави сталагмитчета, вижте.
Сега продължавам да разгледам. Пещерата защината е огромна. И ето тук има едно тясно място, през което трябва да продължавате. И след това ще ви покажа едни пещерни белези. Сега ще се пробвам през тази. Което се е събрало от тази програма. И това е езерцето, тук ще приятели, както ви показах, вижте, има присъпнали центрови езерца, ето тук, в които има, вижте, множество пещерни бисери. Ето, вижте, има присъпнали центрови езерца и вътре пещерни бисери. Как е добре, но, скъпи приятели, вижте тук какво образование има. Ето там и стълбите белези. Вижте ги спрямо тук разпределени. Вижте ги тук колко са големи. Едни стълбници спрямо разпределени. Вижте колко са големи спрямо разпределени. Доста големи, но ето тук също, вижте какво образование по стената. Вижте по стената от тавана се спуста и чак додолу. Капи доста вода. Но има малко спестели за галерията, което пак е високо, но малко по-ниска. Ето има много образования, които почва да се образуват с стълбничета. Това с годините, като капи водата, ще нараства и да стане голямо. Сега някои да го и тук галерията обръща и е стара. Има една голяма зала. И вижте приятели, вижте тавана колко образование има и от прилепите колко е черно. Сега ще се гледам зала. И се стои едната зала, вижте. Да, скъпи приятели, това е края на пещерата. И това е края. Частта на пещерата завършва